Здравейте, казвам се Гергана и заедно с моята приятелка Елеонора учим в езикова гимназия Иван Вазов, град Пловдив. И днес ще попитаме няколко наши съученици дали имат желанието да дадат своя глас в следващите евроизбори. Здравейте! Днес ще вземем интервю на двама ученици. Здравейте, как се казвате? Здравейте, аз съм Снежи и съм на 18 години, 11 клас. Аз съм Георги и съм от 12 клас, пак на 18. Мислите ли да дадете своя вод на следващите евроизбори през 2024 година? Със сигурност да, това всъщност ще бъде и моята първа възможност да отида и да гласувам, като смятам, че това е отговорност на всеки един отговорен и активен гражданин да допринесе със своят глас за подобряването на ситуацията в своята страна. Да, със сигурност. И това е втория път, в който ще ходя да гласувам. Предишния път беше общинските избори и всеки трябва да гласува, защото ако ние не гласуваме, някой вместо нас ще взема решенията за нашия личен живот. Прекрасно. Абсолютно съгласна съм с тях. Здравейте, днес ще интервюираме още двама ученици. Здравейте, представете се накратко. Аз съм Елица от 12 клас. Какво е вашето мнение за евроизборите и бихте ли си дали гласа на следващите? Аз мятам, че е отговорност на всеки гражданин да даде своя глас, защото така формираме нашето общество, нашето мнение и ние всички като една общност трябва да сме солидарни, трябва да гласуваме, за да изразим мнението си, да бъде точното. Много ви благодаря, аз също съм съгласна и при първа възможност, когато я стана на 18, ще дам своя глас. Здравейте, днес ще интервюирам две момчета от нашето училище. Здравейте! Здравейте, аз съм Теодор от 12 Б, това е Николай. И аз съм 12 Б. Какво е вашето мнение за евроизборите? Мисля, че това са най-важните избори, които всъщност можем да вземем участие в тях. И аз смятам да гласувам на едните избори. Аз смятам, че са много важни, тъй като във всички избори са много важни и всеки човек трябва да упражни правото си да гласува, тъй като е негово право и задължение. Много ви благодаря. Здравейте! Днес ще чуем мнението на още едно момиче от нашето училище. Здравей! Представи се! Здравейте! Аз съм Антония Пенкова от 11 клас. Какво мислиш за евроизборите тази година? Мислиш да гласуваш и какво е твоето мнение? Според мен евроизборите са страшно важни за бъдещето на държавата и на Европейския съюз. Аз от малка искам да гласувам и със сигурност ще упражня правата си на глас това лято. Прекрасно. И аз също купня да гласувам. Скоро ще ми се даде на мен това право. Казваме, че гласът ни не се чува. Сега е момента да дадем своя глас. Да поставяме нови основи, да градим по-добро бъдеще, гласувайки в настоящето. Гласувайте. Има смисъл.